Здравейте хора, казвам се Лариса и сега ще ви заведа на моя урок по барабани. Заповядайте. Вижте, това е на мастера возилото. Тук си вози барабаните. Така, сега влизаме в тази супер симпатична къща. Здрасти, Коко! Здрасти, Мари! Тук си водя компанията, с която ще запознавам хората с тебе и това, което ние... Здравейте! Намираме се в кабинета по барабани на музикално училище по ноти. С една от ученичките ми, Лариса Койнова. Мари, какво ще учим днес? Днес ще направим едно 4-посочно упражнение за развиване чувството за време в такта, за ритмично осъзнаване и различни акценти в всяка четвъртина. На различна 16-тина. Айде да пуснем нашия приятел Мартин Мова. Браво, Мари! Браво!